Една трета от въглеродните емисии идват от жилищата, публичните и обществени постройки. Те поглъщат 40% от потреблението на енергия. Това показват анализите на Европейската комисия. Затова като част от зелената сделка, тя предложи нови задължителни и минимални енергийни стандарти за вече построените сгради в Европейския съюз. Целта е двояка. Първо, да се намалят вредните за климата емисии до така наречената въглеродна неутралност от 2050 и същевременно да се създадат нови работни места, ангажирани с реновирането на сградите. Тоест санирани сгради, които да имат по-висока енергийна ефективност, по-ниско използване на енергия, както за отопление, така и за охлаждане, и възможности за дигитално управление на сградите и на процеса на реновиране, но и на използването на сградите. Имам предвид умните технологии, които изключват охлаждането при понижаване на температури, изключват затоплянето при повишаване на температури, поддържат равни температури в сградите, равно ниво на влажност. В момента всяка година в Европейския съюз на саниране се подлагат около 11% от сградите, но в повечето случаи това не подобрява тяхната енергийна ефективност. Анализите показват, че само 1% от тях са наистина енергийно обновени. Ето защо Брюксел се опитва да въведе задължителен енергиен стандарт за сградите. Да, ние говорим за минималните стандарти. Причината е това, че статистиката показва, че над 90% от сградите, които обитаваме в момента на територията на Европейския съюз, това са и жилищни, и обществени сгради, ще продължават да бъдат обитавани и да функционират и към 2050 година. Това е един стандарт, който трябва да важи при прилагането на мерки за енергийна ефективност от тук нататък, сградите, които тепърва ще се санират. Но бъдете уверени, че ако прогнозната стойност на средствата, които ние ще отделим следващите години за енергийна ефективност, надхвърлят 4,5 милиарда от различните източници, ние държим тези средства да бъдат изразходвани по най-ефективния начин. Т.е. от така направената инвестиция да има максимална полза години напред. И приветстваме създаването на един минимален европейски стандарт. Към момента има много стандарти. Някои са национални, някои са международни. Добре би било да има един минимален европейски стандарт. Новата политика на Брюксел за реновиране на сградите надгражда до сегашното понятие за саниране. Тук вече говорим за енергийно независими сгради, чрез монтиране на фотоволтаични инсталации. Целта е съкращаване до минимум на разходите за отопление и охлаждане, чрез използване на възобновяема енергия. Повишават се изискванията за влагане и материали в самото саниране. Или ако до сега задачата беше да се постигне енергиен клас С, в някой случай клас Б, сега концепцията на Евросъюза в контекста Зелена Европа налага енергиен клас А. Това са сгради с много по-голяма енергийна ефективност и енергоекономичност в сравнение с клас Б, да не говорим за клас С. Но бих казал, че у нас няма абсолютно никакви проблеми. Става въпрос и за проектантската колегия и за колегите от строителните фирми, които участват в тази кампания, да постигнат този клас безпроблемно. Няма никакви проблеми. Но дори с клас А усилията биха били напразни, ако не се отстранят всички нарушения и отклонения за енергийна ефективност до сега. Някои от тях са драстични. В смисъл, високи сгради над 28 етажа се облицоваха с топлоизолационни плочи от експандиран EPS пенополистирен, за които имаше сертификат от румънски лаборатории, че те са с клас по реакция на огън Б. При условие, че ние знаем, че те са клас F, т.е. горими и поддържат горенето. Имаше и проблеми дори с топлоизолацията на покривите, където не се спазваха технологични моменти. Ти тръгваш да правиш допълнителна топлоизолация, но ликвидираш старата хидроизолация и след това получаваш наводняване в строителния процес. Тъй като общините са основно инвеститорите, то на тях се пада отговорността да следят за качеството на работа. Контрол се осъществява всъщност с енергийно обследване, което се прави в последствие след една година. След като бъде завършено санирането, се прави обследване, взимат се сметките, които живущите са плащали през предходната година, и така се прави изчисляването, за да се прецени дали наистина има тези енергийни топлинни спестявания, които трябва да се осъществят по програмата. От Университета по архитектура, строителство и геодезия са разработили специален наръчник как да се извършва санирането в България,
така че да отговаря по най-високите европейски стандарти клас А, които МРРБ ще заложи в бъдещата програма за реновиране на сградния фонд. Изготвихме съвместно с строителната камера едно ръководство за енергийно обновяване на сгради, то е към 100-120 страници, по което да се разработват и проектите, също в технологичен аспект, как да бъдат изпълнявани отделните технологични операции по изпълнението, и сме включили и една част контрол на качеството. И тук изниква въпроса, ще бъдат ли новите задължителни енергийни минимални изисквания ретроактивни към вече построените сгради и ще се връщат ли евросредства от вече извършено саниране. Ако Европейския съюз върви към неутрална икономика и намаляване на емисиите и енергийна ефективност към 2050 година, то трябва да поеме отговорност за всички сгради. От това число и тези, които вече са били санирани частично или санирани само за енергийна ефективност. Що се отнася до качеството на тези сгради, които на извършените работи по сградите, които са били финансирани от европейски средства, то е било проверявано. Разбира се, при издаване на стандарти и при определяне на качеството на сградите ще има преглед на това какви резултати са постигнати. Често не само у нас, но и в Европа се объркват понятията саниране, реновиране и енергийно обновяване на сградния фонд. Новите енергийни стандарти на Брюксел имат за цел да поправят и това разминаване. Безспорно трябва да следваме по-високи стандарти от тези, които са били покривани до момента, което означава не само фасадна изолация, не само нова изолация на покривите, не само дограми. Особено когато говорим за големите публични сгради, ние трябва да се отворим и към други технически решения, което включва термопомпи, което включва разполагане на слънчеви колектори или фотоволтаични панели на покрива на сградата. Всъщност покривите на сградите, особено на големите многофамилни сгради, индустриални площи, търговски площи са огромен ресурс, който би било редно да бъде усвоен. Кметовете от сега имат препоръки към все още не стартиралата нова програма за енергийно обновяване. Винаги, когато процедурите са по-прости и по-достъпни до хората, това е винаги по-добре, тъй като се скъсяват сроковете за изпълнение на тези мероприятия и хората се чувстват по-спокойни. Винаги е добре, когато се обхващат повече типове сгради. Естествено, по-ефективно да се санират първо многофамилните жилищни сгради, след това дори еднофамилните е добре да бъдат санирани. С избор на фирми понякога се случват неудобства, свързани с обжаване на процедурите, което води до удължаване на избор на изпълнител, което не винаги гражданите разбират, но по крайна сметка това са законовите процедури, които всички ние трябва да спазваме. И независимо от това, че често пъти има забавяния, свързани дори с година, година и половина съдебни фази и процедури, ние сме дължи да се съобразяваме с тази законодателна мярка. Препоръки имат и от строителния бранш. Може би трябва да се скъсят сроковите за плащане, тъй като в предишния му вариант имаше известно забавяне, което затормозяваше строители, доставчици и всички по веригата. Мисля, че всички тези неблагоприятни условия ще бъдат отбелязани и програмата ще стартира в един много по-добър формат. Вицепремиерът Дончев даде знак, че са чути всички препоръки и гарантира, че има достатъчно средства, за да стартира енергийното обновяване на сградния фонд у нас. Приемаме, че не по-малко от една трета от наличните 12 милиарда лева ще бъдат инвестирани в мерки, свързани с енергийната ефективност. Това не са само частни сгради, разбира се, това са и частни сгради, но това са и публични сгради от целия спектър, от социални служби, през образователна, културна, какъвто и да бъде тип публична инфраструктура, и обърнете внимание, специален акцент върху индустрията. Защото данните са безпощадни, българската индустрия да произведе една единица брутен вътрешен продукт разходва 3,6 пъти повече енергия, отколкото големите ни конкуренти в другите държави членки. Европа обаче не дава пари без гаранции. България трябва много сериозно в лицето на правителството си и всички заинтересовани лица да подготви един пакет от планове, да ги наречем най-общо, които да се допълват един друг и които да позволят максимално ефективно да използваме това, от което бихме могли да се възползваме като финансов ресурс. По-економичен и екологичен дом, публична или обществена сграда би трябвало да е интереса на всеки един и затова всеки трябва да може да контролира качеството на изпълнение, за да не се случват досегашните изкривявания. Иначе и най-гениалната програма за саниране ще са сметки на хартия, които няма да направят въздуха ни по-чист.